Аз съм собственика на най-добрата марка Кензилни Експрес. Таксиметровата фирма. Ето я. Сега покажете на зрителите колко бързо се движат вашите автомобили. Давай! Постигнахте дестинацията си! Най-добрата марка! Кензилни Експрес! Коментирайте! Колата доста добре върви марката. Много ме изненадва колко е бърза и също, как бяха, не зрители, дето се возят, но не се оплакват, плащат ми към 100 лева на километър. Да, много е хубаво. Как ще коментирате вие, господин собственик? Никак, че е много добра. Тук трябва да си мъжнеш ръцете. Тук ми. И всеки би я харесал. Според мен. Както вие сами, драги зрители, виждате, това е много добра таксиметрова фирма и я препоръчвам на всеки.